Една сутрин приеха блокада на града, арестуваха майка. Тя с плитки, неграмотни, разбираш. Арестуват и като блъснаха границата, баща ми отиде в Струмица нали, от тук ходиха там попове, околийски управители едно време се казаха на работа след войната и баща ми горски, пак горски си отиде. И госпожа, не другарко, като вашия съпруг е бил в Струмица, по негова заповед е запален една къща на един човек и той дошъл да си търси пари да си построи ново. Мама като гръмна, ясно не бе, вика, аз за момчета нямам пари, 6 деца сираци имам. А когато баща ми почина, нали, държавен служител, дадаха ни по някой лип, ама сирашки флогове пишеше на книжките. Още като станем пълнолетни на 18, тогава имаме право да взимам и ние нямахме право. И така, пуснаха я. Втори път пак. И накрая интернираха в Нови пазар. Имаха от войната деца, гръцки, сръбски. Там им готви да ги къпат, да ги байнат. А втори път каква беше причината? Ими също. Като нищо не им дали, те не се отказаха. А до кой клас учихте вие? До 12. И след това не ви позволили? Не, и сестра ми искаше да стане агроном много да учи. Нейните приятелки с ученички, аз съм 29, тя е 34. Всички учиха, само тя. Но отидохте, поискахте и те ви казаха? И Боже, не може. После имаше единна младежка организация или ЕМОС, се казваше. После ДКМС и така нататък. И оттам не изключиха с моя братовчетка до нас, на баща ми сестра, на нейна дъщеря, Василка. И учиме и не изключиха, Ленин имаше дарак за дреб. Разбираш ли, най-проста машина. На цивилизацията му вземаха дарака и тя била баща и на индустриалец и затова не може да е там. Да има и дарак, да е бил голям индустриалец. И аз, баща ми убит, и аз. И плачеме двете, плакахме. И така. Едно време търсиха от родителите. И аз още от 9-ти клас викам, чакайте бе, не знам каква бех, не мога да се самоопределил, значи не се. И от майка ми. Викам, никакво. Сестра ми е в София, завърши музикална академия, беше Пиринския глас, се казвах. Държавен музикален театър Стефан Македонски почна работа. Преди 9-ти още беше със стипендия от читалището изпратиха, понеже талант нямаше как. И я пратиха. Вика, аз почнах работа, ти малко, мама малко и аз малко, заедно ще живеем. Вика, да изучиш. Септември, месец ми чека на приемен и аз в септември ме отведах. Млада невеста. Работничка бех. Работила съм мъжка работа, по ирония на съдбата, станах сама. 78 година. И имахме апартамент неизплатен, 2 деца сираци, които нищо не работеха, още учиха. И работих и отпуските, за да плата вноската. Диспут апартамента сама, на норма, на смена. В завод за съобщителна техника бех и шлосер, мъжка, цял ден да работиш. С железо, студ, не студ, да работиш такова хале високо, долу ниското и студено, трябва цял ден да пилиш, примерно с пила. Много мъже почваха и фърлят пилите, не можем да пилим цял ден. Аз трябваше да седа. Бех ОТК, обаче се отказах. Като станах сама, не стигат парите, отидех на норма. Имах собствен щемпел и там първа в завода бех номер 1. После по мен дадоха и на други. Сама си окачествяла с продукцията. Имах награди много. На Германия ходих, имахме договор с един завод в Лайпциг. Пращах оттам на предел и на море.
германци, а ние тук в Германия. Ходихме 20 дни почивка. Друга награда имам в Съветския съюз 69-та година, когато никой не ходеше още там. Учили със средно образование няма работа. На полето механизация и ТС. Седете да се учили, тогава беше много средното, нямаше никакво друго училище. После от 9-ти клас почнаха да приемат сестри, медицински техники, имаше за медицински сестри. И аз изобщо не желая медицинска сестра. Все на мръсни физиономни, болни, да гледаш и психиката ми е такава, че съм жалостива. Викам, никога няма да уча за медсестра. Ще да при сестра ми, нека ти завърши от 12 клас. Най-големата ми грешка, която никога няма да си прости. Нищо не изучих. По-ме горе.